До дни ще има ясен план за вакцинирането срещу COVID-19 у нас. То ще започне след нова година. Правителството прие национален план за готовност при пандемия. Абсурдно. В Русе искат от бездомниците да си платят PCR тестове, за да ги настанят в приюти. Какво е решението и кой трябва да се погрижи? Няма работа. Да имам като аз съм. Аз нямам работа. 27 години. И съм по улица. Оцелявам. Аз тук трябва да се борих. История на посветил нас с продължение. Кучето Белчо, което стана жертва на безпричинно нападение с нож от случайен минувач, си намери нов дом и любящи стопани. Айде, Белчко! Това са късните новини на посветил нас. Добър вечер. Правителството прие национален план за готовност при пандемия. В борбата с COVID-19 пък се създава нов щаб, координационен съвет, който ще организира целият процес по имунизацията. Следващите дни този съвет трябва да представи ясен план за това как ще става вакцинирането. Последни дни на подготовка за пристигането на ваксините. До края на седмицата три места в страната ще бъдат оборудвани с хладилници и фризери. В тях при минус 75 градуса ще се складира първата пратка от 130 000 ваксини на Pfizer. Следващите пратки ще се разпределят и в други градове. Но още преди ваксините да са пристигнали, здравният министър напомни. Продължава да съществува усещането, че ваксините по някакъв начин ще бъдат наложени. Не, ваксините ще бъдат доброволни. И безплатни. Премиерът нареди да бъде създаден още един нов щаб – координационен съвет, който да организира всички детайли по имунизацията. Всеки ден, 24 часа с това да се занимава, за да може ваксината, която дойде с фризери, без фризери, съответно, да сме готови още първия ден да почне. Вакцинирането ще се ръководи от професор доктор Красимир Гигов, медик с огромен опит, бивш заместник директор на ВМА. Все още помнят в Алжир неговото име, където той е един от основните организатори на военно-медицинската служба на Алжир, на съвременен Алжир. До следващата седмица трябва да има точен план кой, кога и от коя ваксина ще може да се възползва. Съсредоточете се първо в медицинския състав, групите най-уязвимите, защото имаме средна смъртност 71 години, си речи към възрастните хора и тогава мислете за нататъка. Ще видим какви са възрастовите групи, за които те са показани, че могат да бъдат приложени. Тогава ще можем да влезем в много големи детайли, които да касаят таргетните групи, с които ние ще вакцинираме. За лекарствата за COVID премиерът увери, недостиг няма. Днеска идват 300 000 дози от хепарина, за да може за всеки един човек да има. Ремдесивир има достатъчно. Малко по-късно през деня необходимите дози от лекарството дойдоха. В рамките на няколко дни този нискомолекулярен хепарин, който виждате зад мен, ще тръгне за болничния пазар. Нямаме сигнали от лечебни заведения за недостиг на медикаменти или консумативи. На бюрото на здравния министър вече стои и одобреният национален план за готовност при пандемия. В него е описано какво трябва да правят институциите от тук нататък при следващи случаи на епидемии. С какво е различен този план? С това, че той не е план за дадена болест. Той е план за пандемия, която може да възникне от някаква болест. Той от тук нататък ще служи по принцип за генерична готовност на държавата да се срещне с каквото и да било. По-строгите мерки вече дават положителен резултат, но е твърде рано за изводи. Трябва да мине поне още една седмица, за да кажем какво ще се случи. Ако нещата продължават така и мерките дадат резултат, ние имаме визия, кои да са първите неща, които да започнем да отваряме. Мога да отворя леко вратата, ще започнем от детските градини и от яслите. До тогава обаче здравният министър помоли и гражданите да помагат в контрола, като дават сигнали за случаите, в които някой надскача заповедта. Българската народна банка удължава до 31 март до година мораториума върху кредитите на засегнатите от COVID-кризата.
Предишният срок изтече на 30 септември. Решението на БНБ е взето след като Европейския банков орган отново разреши на националните трезори да предоставят нова ваканция върху погасяването на заемите на клиентите, пострадали от кризата заради втората вълна на епидемията. Европейският регулатор въвежда две ограничения. Погасителната ваканция ще бъде само за 9 месеца, а банките трябва да представят планове за оценка на кредитите, които подлежат на гратисен период, дали да са неизпълнени. На базата на тези указания БНБ има право да утвърди евентуален нов проект на Асоциацията на банките в България за удължаване на частния мораториум върху плащанията по банкови кредити във връзка с ситуацията с COVID-19. От Министерството на туризма също реагираха и уточниха, че фирмите в туристическия бранш и бизнесът в България вече могат да разсрочват кредитите си до 31 март до година. Туризмът, знаете, е сред секторите пострадали най-сериозно от епидемията. А ето и данните за разпространението на коронавируса у нас от днес. 3475 нови случая на заразени. За последното денонощие. При направени повече от 9000 PCR теста. Така, над 38% от направените проби са положителни. Недостиг на дарители за животоспасяваща кръвна плазма в Бургас. Отделението по трансфузионна хематология започна кампания за взимане на кръв от преболедували вече COVID-19 пациенти. В първия ден обаче желаещи липсваха. Георги е единственият доброволец до момента, който дарява кръв за лечебна плазма в Бургас. Преболедувал е коронавирус през октомври. Вече е здрав и решил да помогне на пациенти в тежко състояние. Чухме, че има такъв недостиг. Надявам се да помогнем на някой. По принцип нямах намерение, защото доста често се случва да идвам да давам и мислях да се направя на пауза. Може би една година ще да спра малко да давам и после пак, нали? Така реших. Даряването на кръвна плазма е стандартна процедура, която отнема около 7 минути. Задължително условие е доброволците да бъдат напълно здрави, както и да са минали поне 40 дни от направеният им положителен PCR тест. Проблемът с недостига на животоспасяваща кръвна плазма се оказва доста сериозен. Медиците признават, че често има пациенти в тежко състояние, които не могат да бъдат лекувани. Имали сме няколко такива пациенти, когато искането дойде при нас, ние веднага започваме издирване на такава плазма в всички ЦТХ, в които тя се произвежда. Когато ни откажат и от четирите места, ние на практика няма откъде да вземем. От кръвния център отправят призив за кръводарители, като се надяват през следващите седмици да имат достатъчно плазма от всички кръвни групи. Кампанията ще се провежда през ден, а пациенти, преболедували коронавирус, ще бъдат с предимство. Оцеляването на бездомниците в Русе през зимата е под въпрос. Появи се и нова пречка за това, която звучи дори абсурдно. За да бъдат настанени в местния приют, те трябва да имат направен PCR тест за тяхна сметка. Бездомните хора обаче съвсем естествено нямат пари да го оплатят и са обречени да останат на улицата при минусови температури. Всяка зима до сега приютът Добрия Самарянин в Русе беше пълен с хора. Тази година обаче много от стаите са пусти, а останалите без дом са връщани обратно на улицата. Сред тях е и Пламен Пенчев, който ще изкара зимата в трафопост, защото няма пари за PCR тест. Няма. Отида да имам като аз съм. Аз нямам работа. 27 години. И съм по улице, да. По улице. Оцелявам, да. Как 100? Въпреки урязания бюджет, от приюта все пак са намерили начин да покрият разходите за PCR тестовете на част от бездомниците. Благодарение на Каритас сме заплащали тестове на част от потребителите, които са 16 човека. Сред късметлиите, настанен с безплатен тест е Александър Мишев. Нямам пари, социално слаб съм, лежах в затвор, излязох си и няма къде да живея. Социалните ма видяха и те ме насъниха тук. PCR текст направиха и всичко върви нормално. Хората от приюта излизат само в определени часове и с декларации посочват мястото, където отиват. Ежедневно медицинско лице им мери температурата. Тези, които проявяват някаква грипоподобна симптоматика, имаме една
отделена обща стая. От областния оперативен щаб обмислят къде биха могли да изолират бездомните с коронавирус, които не подлежат на болнично лечение. Имаме нагласа в следващите дни да излезем с вариант по какъв начин ще се реагира при създалата се ситуация. В София и в Пловдив вече са успели да реагират на ситуацията. Разходите за тестовете на бездомните поемат от РЗИ и общината. Преди постъпването в центъра се прави тест на потребителя. Този тест е безплатен за него, за да може да сме спокойни. Ако той дойде в време, в което е трудно да се направи веднага теста, той се изолира в отделно помещение и след тестването тогава влиза. В Пловдивския приют за бездомни все още има 14 свободни места за настаняване. Великобритания стана първата държава в света, одобрила ваксина срещу COVID-19. Британските здравни власти съобщиха, че според тях препаратът на Pfizer-BioNTech е безопасен и може да влезе в употреба, при това още следващата седмица. Начало на мащабна вакцинация от следващата седмица нареди и руския президент Владимир Путин. Вече са готови около 2 милиона дози от руската вакцина, която беше първият препарат срещу коронавирус, регистриран в света. Русия първо ще имунизира лекарите и учителите. Исторически момент в борбата с пандемията и поредното доказателство, че науката ще победи. Така коментираха от Pfizer решението на Великобритания. Здравните власти уверяват, че нищо не е спестено при анализа на препарата. Препоръката на агенцията е дадена след изключително задълбочени научно обоснован анализ на доказателства за безопасност, ефективност и качество на ваксината на Pfizer-BioNTech. Лондон вече е поръчал 40 милиона дози от препарата, които са достатъчни за вакцинирането на 20 милиона души. Първите 800 хиляди дози ще бъдат доставени още следващата седмица. Ваксината се съхранява при температура минус 70 градуса по Целзий и поставянето и поне в началото ще се извършва в болниците. Препаратът е двукомпонентен. 21 дни след първата доза се поставя втората. Имунитетът се засилва след първия прием, но препаратът започва да действа най-ефективно на седмия ден след втория прием. Ефективността на ваксината е 95%. Направен е подробен план, кой ще бъде имунизиран. На първо място това са обитателите на домовете за възрастни хора и персоналът им. Следват хората над 80 години и лекарите и социалните работници от първа линия. На вакцинация няма да подлежат бременните и повечето деца под 16 години. Ваксините за британския пазар ще се произвеждат в завод в Белгия. Много съм развълнуван и горд, че Великобритания е първата държава в света, която одобри ваксината. Когато я осигурим на най-нуждаещите се, ще можем всички да започнем да се връщаме към нормалния си начин на живот и към нещата, които обичаме. Това е новината, която всички чакахме, коментират на острова. Скандал. Съветът на Европа констатира случаи на физическо малтретиране на пациенти в психиатрични болници и на хора с умствена изостаналост в социални домове в България. Тревожните данни са изнесени в доклад на Комитета за предотвратяване на изтезанията към организацията. Заключенията са направени след посещения на експерти през август в 6 домове и болници у нас. Десислава Апостолова от Брюксел по темата. Не вярвахме на очите си. Това са срамни средновековни практики, които би трябвало да са изчезнали от Европа не преди десетилетия, а преди векове. Това каза пред БНТ председателят на Комитета за предотвратяване на изтезанията Микола Гнатовски, който ръководи мисията у нас. През 2017 година представители на Съвета на Европа са били в България и са установили по думите на експерта много притеснителни неща. Мисията им през август тази година цели да види дали има подобрение на ситуацията. Според Гнатовски промяна няма. За жалост и в трите болници установихме физическо малтретиране на пациентите от екипа. Шамари и умруци блъскани ритници. В Иван Рилски и в Бяла има средства за механично задържане, които се използват по принцип в психиатрията, но там по неправилен начин, понякога с катинари, които могат да наранят пациентите. В Царевброд видяхме средновековни практики с метални вериги с катинари за връзване на пациентите. Много пациенти ни разказаха за това. Намерихме веригите в кабинетите на персонала. Оковаването понякога е продължавало дни наред. Ситуацията не е по-различна и в институциите за хора с умствена изостаналост. И тук във всички домове се натъкнахме на малтретиране, лоши материални условия. Видяхме и незаконно ограничаване на хората в такива домове. В България завързването на тези хора е незаконно, но въпреки това се практикува също с вериги.
Пратениците са се натъпнали и на пръчки, с които се бият пациентите. Експертите са имали разговори с две министерства – на здравеопазването и на труда и социалните грижи. Българските власти също бяха шокирани от тези срамни практики. Министерството на здравеопазването бяха шокирани да чуят това. Казаха, че не знаят за тях. На място обаче, когато дискутирахме това, например, в Царев Брод, с директора на болницата, тя не отрече нищо, просто каза: добре, ще спра да използвам тези методи. Това е изключително шокиращо, защото болницата всъщност има модерни средства, колани, но те не ги използват. Те предпочитат веригите. Според Гнатовски, българските власти омалуважават проблемите и отлагат решаването им. Ако няма подобрение на ситуацията, комитетът ще излезе с така нареченото публично изявление, което е предупреждение към всички институции в Съвета на Европа и към Европейския съюз да се намесят и да започнат процедури срещу страната ни. И реакцията у нас. 28 от домовете за хора с умствени увреждания ще бъдат закрити. Властите у нас са били сезирани от експертите на Съвета на Европа за ситуацията в домовете и болниците за хора с психични проблеми още през лятото. Това съобщи социалният министър днес, Деница Сачева. Заедно с административната прокуратура вече направена проверка в повече от 30 институции за хора с умствени увреждания. Пред Посвети у нас, назначената за представител на страната ни в Съвета на Европа, Мария Спасова, съобщи, че предстои комитетът на организацията да разгледа доклада през март. Едно от най-притеснителните заключения на експертите на Съвета на Европа е, че единствената промяна от 2005 година, когато е било предишното им посещение, е подобряването на битовите условия само в трите държавни психиатрични болници. За 15 години нито една от другите препоръки не е изпълнена. Държавата трябва да обърне сериозно внимание на тези въпроси. Те не са наистина нови и България е в групата държави, които имат системен проблем. Констатациите са много сериозни. Те отразяват един продължителен процес, отразяват системност и тежест на ситуацията в тези домове. Още през лятото Социалното министерство е уведомило Върховната административна прокуратура за всички проблеми, които експертите на Съвета на Европа са установили по време на посещението си в социални домове и болници за хора с психични проблеми. Съвместни екипи веднага са проверили над 30 подобни институции и са категорични, че 28 от тях трябва да бъдат затворени. За съжаление, това, което можем да констатираме, че действително има такива домове, в които условията са наистина крайно неприемливи. Още през лятото, в края на месец август, направихме проверката. Взели сме решение домовете в Куделин и в Говежда да бъдат закрити. Пренасочваме в момента хората от там. А вероятно дома в Цар Самуил ще бъде закрит на втори етап следващата година. А що се отнася до персонала, той също не е достатъчно добре обучен, за да може да работи с такива хора. Ако иска да избегне санкции, страната ни ще трябва бързо да изпълни всички препоръки за грижата, лечението и защитата на права на хората с психични проблеми. Траур в германския град Трир. Днес там почитат паметта на 5 жертви, прегазени вчера от пиян шофьор в пешеходната зона на града. Сред загиналите има и бебе. Все още не са ясни мотивите на шофьора, който е изпил значително количество алкохол, преди да връхлети с джипа си върху хората. Днес той се яви пред съдия, който постанови мярка за неотклонение, предварителен арест. Снощи беше съобщено, че има признаци за психично отклонение, но идеята за изпращането му в клиника отпада. Утре камбаните в града ще бият траурно в часа на происшествието и всички ще запазят минута мълчание в памет на жертвите. У нас трагедия в центъра на Пловдив. Мъж застреля брат си и после се самоуби. Причината – спор за наследствен имот. Всичко се е разиграло пред очите на възрастната им майка, която също била в жилището. Именно заради този имот братята се карали още от миналата година, когато починал баща им. При живе той бил преписал апартамента на внук си, но по-големият му син не бил съгласен и настоявал жилището да бъде продадено, а парите да бъдат разделени поравно. Днес след обед по-големият брат отишъл в дома на майка си, но последвал нов скандал. Тогава той извадил оръжие и застрелял по-малкия си брат. След това се самоубил. Мисля, че към 5 някъде само. Полицията дойдоха, две линейки дойдоха. И от тогава вече се разбра. Единия брат застрелва другия. И се самоубива. Ама кой купо, не мога да кажа. И завършваме с история на Посвети у нас с продължение, която има щастлив край.
Кучето Белчо, което стана жертва на безпричинно нападение с нож от случайен минувач, си намери нов дом и любящи стопани. Нападателят му пък беше задържан и му бяха повдигнати обвинения. Вижте как жестокият инцидент в крайна сметка обърна живота на Белчо към по-добро. Намираме Белчо в новия му дом и двор, в който да се разхожда. Само за един ден той става любимец на новите си стопани Анджей и Катя. Обиколи целият двор, маркира си го, разходи се и това е. Смисъл, той е възрастен вече и не му се играе, не му се тича, не може да тича. Просто болят го кърчетата. Освен любящи стопани, Белчо среща и нови приятели – кучетата Майло и Мейзи. Още не сме ги пускали, защото той може би не му е зараснала раната. Но с времето ще се опознаят и се надяваме, че ще са добре. За сега са разделени в различни дворове и така. Историята за Белчо трогва над 1 милион души в социалните мрежи, а осиновяването му става след сериозно проучване. Всяко куче от нас се дава с договор и предварителна проверка на дома и въпросник за осиновяване. Паднахме, мисля, че на добър човек, проверен е човек, видяхме условията, в които ще живее кучето. Белчо все още се възстановява от раната след наръгването с нож, но вече има двор, в който да се разхожда свободно и безопасно. Дай лапка, браво, момчето, доброто момче, радвай се. За финал добра новина и за любителите на зимните забавления. В София отвори врати ледената пързалка в района на бившия стадион Юнак. И там обаче има ограничения. Какво е разрешено и какво не? Вижте. Много лет и много усмивки. Новината за отварянето на пързалката тази година бе посрещната с още повече радост. О, това е единствената възможност, която имам в момента, така че чудесно е приемам. Чаках от 2 седмици само, следях всеки ден във Facebook групата, когато още ще отворят. Кънките обуха и цели семейства. Възможност да излезем да подишаме и въпреки, че малко ни е затруднено, хубаво беше време за днес и да изведем децата. Двупосочното движение, дезинфектантите и призивите за носене на маски и спазване на дистанция правят сезона на ледената пързалка малко по-различен. Капацитета на пързалката е ограничен до 150 човека на сесия, тъй като пързалката е с 1200 квадрата размер, което прави по 8 квадрата свободно място на всеки един човек. И вместо рекламни пана на много места са закачени плакати с благодарности към медиците, които се грижат да бъдем здрави. Нека да спазваме мерките, за да облекчим работата на всички хора, които са на първа линия. И нещо важно за утре, което влиза в сила след около час, във връзка с повишените нива на фини прахови частици в София. На 3 и 4 декември паркирането в буферните паркинги към станциите на метрото ще бъде безплатно, съобщиха от общината. Това е всичко. Спокойна нощ.